Твой ден продължава. Вчера в свое изявление Асен Василев обяви, че рафинерията Лукойл Нефтохим е в продажба. Това предизвика наистина доста реакции, които подозирам, че ще имат своето развитие и през днешния ден. Захващаме се с тази тема заедно с моите гости. Тук при мен е Евгений Кънев. Здравейте, господин Кънев. А Никола Здравейте. Янков е на пряката ни линия. Здравейте, господин Янков. Чувате ли ме? Добре, да, здравейте. Здравейте, чудесна ни е връзката, дано да устои така до финала. Голяма ли е тази новина наистина? Какво означава това в продажба? Какво да очакваме? Какви ще са последиците от една такава продажба на рафинерията? Още няма официално потвърждение от самата рафинерия, доколкото съм запознат, но е много логично, защото на практика след изтичане на дерогацията след близо година, и при положение, че постепенно трябва да намалява дела на руския нефт до тогава, то съответно и печалбите, които могат да се правят от маржа между руският Уралс и цената на Брент, на който се продава реално на вътрешния пазар, намаляват и предвид острия дефицит на средства в руския бюджет в момента, много по-логично е за Путин да продаде и да вземе 10-15 пъти печалбата, като оценка на рафинерията, примерно, нали? Така. Отколкото да чака това нещо във времето да се случва, предвид и неизвестността около войната и неговото царуване. Това от една страна за Русия. Обаче за България какво може за да бъде? За България е изключително голяма новина, защото има както много сериозни икономически последици, така и политически, защото се знае, че Лукойл имаше много голямо влияние върху нашата политика през последните 20 години, не бих казал непременно доброкачествено. От друга страна, може да се каже, че икономически това означава, че има голяма неизвестност, защото много зависи какъв тип инвеститор ще дойде и какви практики използва този инвеститор. Дали той е инвеститор, който на практика би работил пазарно или отново би използвал тежестта, която има рафинерията на пазара и възможността да влияе върху другите доставчици за своя полза, както правеше Лукойл от дълги години. Добре, чухме мнението ви, господин Кънев, като финансист, макроекономист. Сега да погледнем и към господин Янков. Господин Янков, извън експертизата ви икономическа, ви вкарвам и в ролята ви на бивш заместник министър на икономиката, за да ми кажете за какво пък трябва да се готвят управляващите и за какво да бъдат внимателни и да се нащрек в един такъв процес на продажба. Аз не смятам, че ще има продажба и смятам, че това е новина в стил градски легенди. А, това е нещо различно, което чувам сега. Наистина ли да не гледате сериозно на тази новина? Това е несериозно, според мен. Първо, Лукойл е частна компания, а не държавна руска компания и тя се търгува на няколко борси. И нейните акционери не са руското правителство като цяло. Не отричам възможността държавата Русия да има някакво влияние върху големите корпорации на територия, но все пак трябва да направим разлика между двете неща. Второ, Лукойл притежава Нефтохим от доста време и инвестирал страшно много средства в тази рафинерия. Тя е една от най-модерните заводи на компанията в света. Трето, няма причина Лукойл Нефтохим да не работи с всякакъв друг нефт. Не е задължително да работи с руски, така че това не ограничава възможността на Лукойл да печели от този бизнес с преработката на нефт в Бургас и продажбата му на Европейския съюз след това на преработените продукти, което е смисъла на тази рафинерия всъщност. Това е вратата на Лукойл към Европейския съюз. И не на последно място, Лукойл не притежава само рафинерията в Бургас, голяма част от складовете на едро и огромно количество бензиностанции модерни, които позволяват на компанията да изтиска целия марш до помпата, до ритейл цената, до цената на дребно. Тази вертикално интегрирана бизнес верига няма логика да бъде разбивана с продажба на рафинерията. Така че, според мен, това е по-скоро политическо изказване, за да се успокоят хора като мене, които настояваха да отпадне дерогацията за вноса на руски нефт и смятаха, че това няма нужда да продължава. И като така алтернатива на спиране на вноса на руски нефт, в момента се подхвърля в публичното пространство, малко така несериозно, според мен. Ма дори в Financial Times говорим за издание когато не българско. Когато министър на финансите направи такова изказване, всичките слушат внимателно, разбира се. Добре. Въпросът е защо го казвам.
Добре, сигурна съм, че колегите, които ще имат достъп до финансовия министър днес или следващите дни, със сигурност ще го попитат какво точно се случва, особено и след вашето изявление сега. Дали това не е просто една димна завеса за медиите. Господин Кънев, как приемате една такава гледна точка, хипотеза, че това по-скоро е наистина и едва ли ще се случи? Ами, може би господин Янков не е запознат, че имаше кардинални промени в собствеността през лятото и съответно всички частни акционери бяха силово принудени бяха им взети дяловете, като и още не се знае как ще бъдат компенсирани. 100% реално това е компания на Кремъл и се управлява от Кремъл в момента. Няма нищо подобно с това състоянието, както беше преди войната. Приходите са изключително важни за руския бюджет. На практика дерогацията няма как да се случи веднага, пак реплика към него, защото на практика няма как да бъде заместен 80% автоматично с неруски петрол. За да се случи това нещо е необходима дългосрочна логистика, договори с неруски производители, трасета, уточняване на трасетата, подготовка на рафинерията работи само с неруски петрол. Пренасочване на пренастройване на системите. И на системите, знаете, че всъщност в момента е единствен маршрут, като махнем казахския петрол, който е неруски, нали, но той е блокиран към Румъния в момента. Всъщност трябва през Босфора да идва такъв. Това не е толкова елементарно. Така ли, че това са други теми, но да се върнем на темата дали е логична продажбата. Аз не казвам, че непременно това започнах, новината е истина, но има логика в нея. И това е логиката именно, че тя няма от тук нататък да си повишава цената по проста причина, че не може да прави същите печалби. Знаем, че оценката на компания всъщност зависи от печалбите. А как ще бъде продадена? Дали ще бъде продадена само рафинерията или цялата собственост, нали, която господин Янков е прав да говори, че има вертикална интеграция, това е всъщност въпросът вече пак от хипотезата дали се продава или не се продава. Защото тогава вече, ако знаем, че се продава, тогава ще питаме какво точно се продава. Господин Янков, искате ли нещо да репликирате господин Кънев, за да продължим напред? Да. Да, разбира се, аз съм съгласен с тези твърдения. Според мен те не са верни, освен че съм бил заместник-министър на икономиката, съм бил и член на надзорния съвет на Лукойл Нефтохим, така че знам много добре как може да работи с какъв нефт тази рафинерия, така че няма смисъл да коментираме. Разбира се, че може да работи с неруски нефт, разбира се, че може веднага да заработи с неруски нефт, разбира се, че няма нужда от никакви технологични настройки, разбира се, че няма никакви проблеми с логистиката за доставка на неруски нефт и разбира се, че имаше година и половина Лукойл да организира такива проблеми, ако искаше, но не го направи. Така че, но това са аргументи, които сме ги чували много пъти. Разбира се, те не са валидни, но се използват правителството, за да се аргументира нелогичното оставане в България в ситуация да е единственият вносител на руски нефт и всъщност задната въртичка за преработка на руски петролни продукти, вносени в Европейския съюз. Но да се върнем обратно на цялата схема. Тук това новината от типа за малко една жена. Асен Василев, само да дам уточнение тук, точно в това, което тръгвате и вие да разказвате, и ще ви го цитирам. Василев твърди пред изданието Financial Times, че вероятно има икономическа полза от смяната на собствеността и заявява, че, цитирам, имаме индикации за интерес. Правителството не участва в продажбата на рафинерията, нещо, което и вие, господин Янков, казахте в първото си встъпително изречение, но имаме индикации за интерес. Това знаем към момента. Не знаем откъде, как, кой и така. Правителството притежава една акция клас А. Това е акцията, която дава специални права, конкретно място в надзорния съвет на компанията. Така че всеки потенциален купувач вероятно ще трябва да се чуе с правителството и да се опита да придобие тази акция, за да елиминира някакъв риск държавата да се меси, колкото и минимален да е той по устав. Все пак имаше такъв случай, примерно с продажбата на БТК. В БТК държавата имаше златна акция. След няколко препродажби държавата продаде своята златна акция на един от купувачите нагоре по веригата. Но нека да не влизаме в хипотези какво би станало, ако това е като народен Петко малко разговор тук. Да, разбирам, че вие доста несериозно гледате на тази новина. Това няма да се случи. Това още веднъж казваме политическо изказване с цел да се
нахранат, нали, горе-долу очакванията на хора като мене, които са доста скептични по отношение на оставането на България като задната вратичка за внос на руски петролни продукти в Европейския съюз и всичките последствия с държавата ни от това е политическо решение на сегашното правителство. Добре. Господин Кънев, за на да практика ние нямаме някаква съществена разлика, с изключение единствено, което съм готов да споря с господин Янков за логистиката и за светкавещото приключване на неруски нефт. Това са фантазии. Просто хора, които познават добре пазара, как работи, колко бързо става пренастройката на такива дълги вериги на доставка, просто не може да се върнат такива неща. Да, има разни информации за плаващи танкери, които се търсят, нали, купувач, но това са несериозни неща. Ако аз поне съм проучвал как работят пазарите за такива доставки и то през ситуация, когато трябва Босфора да се ползва, така че няма как да мине без светкавично няма на дерогацията, освен ако не искаме трети месец тачки, след земеделци въглищари, сега да имаме и Бургас и шофьорите да протестират, нали, и да блокират държавата. И още нещо, отиваме към финал на разговора. То е отново и политика има във въпроса ми, да не кажа, че почти изцяло. Цитирам ви едно заглавие на Off News от вчера, което си признавам усмихна. Милиарди левове от нашите джобове са отишли в Русия. Борисов нападна Лукойл. Това е цитат на колегите от Off News. Обичаме си руснаците, но повече обичаме българите, каза лидерът на ГЕРБ. И тук искам да попитам, защо сега се сещат политиците да говорят колко всъщност милиарди са изтекли от нашите джобове? Са отишли в Русия? Какво да коментирам? Политици, както и господин Янков каза, тук съм съгласен, винаги може да кажат разни неща. Енергетиката е политика. И политика. Господин Хайде. Борисов има ключова заслуга за процъфтяването на Лукойл и на Газпром България. Нали? Знаете и колко години Лукойл беше ухажван и съответно имаше всичко, което може пожелая един монопол на пазара. Укрепна този монопол много силно през последните 15 години. Отделно знаете, че Турски поток е изцяло дело на господин Борисов. И това мисля, че всички го знаем. Не е тайна. Така че и това беше един от лостовете, с които Путин всъщност започна войната в Украина, защото си осигури алтернативно трасе. Сега да казваме, нали, че България ни е по-ценна, при условие, че едва сега евентуално с тази нова свръхтакса, която налагат от 20 лева на мегаватт час, евентуално ще придобие смисъл икономически Турски поток за България. Не можем да... няма как да забравим, нали, съответно цената, която платихме, нали, съответно, за да бъде изграден този поток, който почти никакъв смисъл няма за България, но има смисъл за Унгария и Сърбия, съюзниците на Путин в Европа. Добре, господин Янков, финални думи от вас? Да. Бойко Борисов наистина напоследък заедно с Делян Пеевски е вносител на много предложения, свързани с номинално антируски инициативи, нека така да ги наречем. Очевидно те се опитват да монополизират прозападната антируска риторика на фона на колебливите стъпки на правителството в тази посока и да се представят всъщност като по-евроатлантици от сегашното правителство или от премиера поне, въпреки че те подкрепят правителството в голяма степен. И това е просто политическа риторика. Както каза и господин Кънев, досегашните действия на ГЕРБ в три мандата управление показват точно обратното. Зависимостта на България от Русия, почти изцяло, която беше наложена по отношение на енергетиката, е резултат от дългогодишната политика на господин Борисов като премиер. И така негативният търговски баланс на България, защото за това става въпрос, нали, огромната част на търговския дефицит, който имаме с Русия, е благодарение на горивата, които внасяме от там и гъста и всичко останало. Газа всъщност. Няма смисъл да го коментираме по друг начин. Това е политическо изказване. Какво мислите за тази такса за пренос на руски газ през България? Финално изречение. Това беше основната тема на разговора ни, между другото. Днес обаче някак нещата се преобърнаха, понеже излезе пък другата новина. Сега надявам се това да не е компенсаторен механизъм за още веднъж. Оставихме дерогацията в сила, но за сметка на това вижте, удряме ги в другата сфера, в частта за газа. България теоретично може да налага такава такса по отношение на пренос и ползване на своята тръбна инфраструктура, обаче не може да я прави като мит-оп.
Тоест, аз наистина нямам цялата информация за начина и за юридическия механизъм, основанието на което е наложена тази такса. Дали това е мито? Ако е мито, няма право да налага такива такси, защото митата в Европейски съюз са общи за Съюза и се съгласуват с Европейската комисия. Тоест, те не се налагат от отделни държави членки. Ако е такса за транзит, тогава трябва да се види дали това не нарушава договора, който има подписан дългосрочен между Газпром и транзитиращата страна, собственика на тръбата. Така че... Тоест, ние стигаме и до задъна на улица, в която трябва да се ориентираме, можем ли да бъдем санкционирани или нарушаваме ли законите по други линии, взимайки едно такова решение. Много информация. Практически да. Това беше обвиняващо обява. Надявам се още веднъж да не е била политически ход, а да е добре обмислено юридически и икономически. Това. Благодаря ви. Благодаря ви, господин Янков. Следващия път ви очакваме в студиото на предаването ни. Господин Кънев, финално изречение от вас. Също не може да се каже със сигурност каква е ситуацията с тази такса и как може да се квалифицира. Дали е мито или някакъв друг механизъм. Това може само да кажат хора, които са запознати със самите договори. И да видим дали наистина това е внос от трета страна, която вече ще прехвърли отговорността за такова налагане към Европейската комисия. А и дори това да е така, дали Европейската комисия би имала нещо против, защото по принцип това е в унисон с нейните политики за ограничаване на карбоновите вносители от Русия. Благодаря ви много и на вас, господин Кънев, че участвахте в този разговор и че бяхте днес в студиото ни. Тепърва ще има развитие по двата въпроса, според мен, така че ще ви очакваме отново.